Здравейте! В днешното видео ще играем на една игра. Да, ето виждате, на тази игра ще играем с котенцето. Ако ще намаля звука. Така. Това е най-бейсик плаката. Вижте го само. Много е кют. А тоя, да не говорим. Майко мило. Окей. Отиде. Чекпоинт. Тук има някакъв вентилатор. Спри се, нали те зареждам, бе, телефон такъв. Да, чекпоинт. Чекпоинт. Сега и ние ще трябва да го взимаме тук, че да разбиваме и гледайте сега какво правим. Гледате ли? Аре бе. Въяс. Не съм цъкнала. Чупи са. Най-накрая. Аре бе. Хайде, бъгна. Ади. Чекпоинт. Карейтос. Писи. Мац, писи. И какой чатко, гледате ли го как бяга като конче? Айде пак. Брат, не можем да пребием котката. Искате ли да пробваме? Чай сега да пробваме да я пребием. Ай сега ела тук. Фанана! Той не работи. Хора, сега трябва да натиснем бутона. Така, да бягаме. Бягаме от котката. Ма тя е много сладурска. Много е хубавичка, сладичка. Какво стана, бе? Гледай го, изплаща се от нас. Измори се, този дебиланко. Айде. Какой ти нещо, бе? Ще ли го? Що се озовахме в кенефа, бе, бате? Майко. Да. Чакай, тята с какво прави? Тя как го направи? Качи се във въздуха. Гледате ли? Не. Това е най-ненормалното нещо на земята. Ненормалните брате. Ти... То телефон... Котънца! Котчето наследва. И сега ще си поиграя с тази голяма топка. Лавена. Не. Убих се. Аз тръгнах обратно. Бързо, спринт. Дай, спринт. Дай. Добре, окей. Давай, ще стигнеш. Стигаш. В парите няма ги взимам, защото не ми трябват, не са много важни и затова. Не.
Их, тая котка. Съм вече от него. Анти бе, котенци. Мас, пис. Сладурчо. Пис. Пис. Сладуранко. Какво стана? Аз трябва тук да бягам. Хе, как с... как са тя ненормални стълби, бе. Най-ненормалните стълби. Така сега какво? Това базик ли? Тук мога да изляза. Не може. Добре, идвам тук. Чек какво? Така. Ако отида, примерно, ето тук. Чекпоинт. Чакай, къде съм? Добре, смъкнала ме тук. И сега какво? О, не. Това е вентик машината. Трябва да го взема. Аре, бе. Нищо. Снимам. Ама аз снимам как играя и ти ми провали видеото. И сега трябва да почвам от начало. Чакай така. Не. Аз съм се бързала. Окей. Добре, това как стана? Как стана, ми кажи. Значи паднах и се убил. Не, защо? И минахме го вече. Да. И се качвам по някаква стълба. На къде ли води тая стълба? Един гъсп. То мощна стълба. Нека да видим. Не. Ай пак ще нагонят. И какво? Какво? Аз нищо не разбирам. Стълба ме. Къде да взема тази стълба? Тук пише. Който е кълбутон. Стълбата. Така. И къде съм я дропнала, бе? Сега, че така, тъмън. Абе. По една стълба и му закача ли, бе, бате? Не мога ли, бе? Добре, това не знам как става.
Не мога. Еми хора, ще има втора част. Втора. Ай, чао.